Здравейте YouTube, аз съм GameReaper BG и в момента ще снимам Survival Games в сървъра Mineplex. И се надявам този видеоклип да ви хареса. И аз ще играя соло. Да, ето ги. Соло. И ще играя в сървър 17. Добре, аз пак ще се плюя на петите, както и в миналия епизод. О, ето съндък. Ей, храна намерих, дами и господа. И шлем. Намерих още един съндък. Добре. Добре, там има плаващ блок. Уха, дами и господа, както виждате, намерих 3 съндъка на едно място. Единия има рота флеш, а другия ходи панк-таунки. И сега имам цял сет, да. Тук има паржо, ботълки. Имам наградник вече. Тук няма нищо. Дами и господа, както виждате, в момента намерих някакъв замък. И трябва да се кача по някакъв начин там горе, за да мога да вляза вътре. Тук има човек. Дами и господа, както виждате, аз убих един от играчите и намерих храна и много други неща, които не съм притрябвали повечето.
да ми да от тук в никакъв случай. Добре, не, нещо по-хубаво няма ли? Що ми се струва, че минавах по един същ път? Добре, някой тук е умрял. Ау. Ау. Добре, там като гледам има двама зад мен. Затова си плюя на апетити. А, не. Не. Стига. Добре, дами и господа, измъкнах се. И сме двама човека. Аз и Call Mustard 8. Дами и господа, познах детмача и след една минута, приблизително една минута, ще се бия с него в дуел. И май ако е онзи, който го видях с Iron нещата, лошо. Добре, дами и господа, падна ми са хубав енчант за Survival Games, Sharpness 1 на меча. И това ме радва. Дори и малко. Имам по-голям шанс да победя. Детмача, дами и господа, започва след 15 секунди. 10 5 4, 3, 2, 1. Добре. Не е толкова силен. Мога да се справя. Освен ако не е и хакер. Само ти остава. Добре, дами и господа, аз не мога да го ударя. Добре, завърших на второ място, което не е толкова зле, но аз него не можех да го ударя. И добре, дами и господа, това беше от мене. Ще се видим в следващ епизод на Survival Games. Или може пък на The Forest, на Minecraft. Или на нова игра, която ще започвам да правя преди Call of Duty. И ще очаквам за следващите ми клипове. Благодаря ви, че гледахте. Че някои от вас гледаха клиповете ми. И това беше от мен. До скоро!